Апостоле Христу Боговозлюблене, ускори избавити люди безответни, приемлет Тя припадающа, иже пача на перси приеми, Боже, моли Богослове, и належащою мглу язиком разгнати, прося нам мира и вения милости. Возлюбени на Христа Бога апостоле, побързай да избавиш беззащитния народ, този, който прие да се облегнеш на гърдите му, те приема като ходатайстваш. Него моли Богослове да разпръсне и тъмния езически облак, като просиш за нас мир и голяма милост. Апостоле Христу Боговозлюблене, ускори избавити люди безответни, приемлет Тя припадающа, иже пача на перси приеми. Боже, моли Богослове, и належащою мглу язиком разгнати, прося нам мира и вения милости. Возлюбени на Христа Бога апостоле, побързай да избавиш беззащитния народ, този, който прие да се облегнеш на гърдите му, те приема като ходатайстваш. Него моли Богослове да разпръсне и тъмния езически облак, като просиш за нас мир и голяма милост. Апостоле Христу Боговозлюблене, ускори избавити люди безответни, приемлет Тя припадающа, иже пача на перси приеми. Боже, моли Богослове, и належащою мглу язиком разгнати, прося нам мира и вения милости. Возлюбени на Христа Бога апостоле, побързай да избавиш беззащитния народ, този, който прие да се облегнеш на гърдите му, те приема като ходатайстваш. Него моли Богослове да разпръсне и тъмния езически облак, като просиш за нас мир и голяма милост.